е мъртва материя. And even your identity of who you are, your ahankara is not you, that's also matter. И дори вашата идентичност, която имате, вашата аханкара, дори това е мъртва материя и това не сте вие. So that is one thing that is analyzed in Sambandha. Това е едно от нещата, което се анализира в Самбанда. But apart from that, then we have some more important things which are analyzed. Но освен това, ние имаме някои още важни неща, които са анализирани. The materialist ends with matter. Че nothing more than matter. Материалният свят е просто нищо повече от материя. But that scripture says, no, matter is the least important thing. The material world that we see, that's the most least important, insignificant. Писанието казва, всъщност този материален свят е най-маловажното нещо. So we have the Atma, or the Jivas, and we have Supreme Lord. These are the important things. Ние имаме душата, имаме материален свят и имаме Бога. Всъщност душата и Бога. Това са наистина важните неща. Of course, some people get as far as accepting Atma. Okay, we'll accept something spiritual apart from material world, and then they're satisfied. Разбира се, има някакви хора, които приемат само Атма. Те казват, добре, ние поне ще приемем, че има нещо различно от материята. И така те са удовлетворени с. So the scriptures describe, yes, we are eternal, indestructible, etc. We are conscious entity, etc. So this is what we call Atma Gyan. И да, писанието казва, да, ние сме неунищожими, ние сме духовни, вечни живи същества. И това е, което писанието наричат Атмагьян, знание за душата. And we don't have to think of forms or qualities or activities. It's all just one big amorphous, indescribable entity. И ние няма нужда да мислим за форми, за качества. Всичко, цялата реалност е едно общо, такова аморфно, неописуемо, хомогенно същество. So this is very attractive for people in Sattva Guna. Това е много привлекателно за хората в Сатва Гуна. They understand that the variety of this material world is the cause of bondage, so they want to get rid of all this variety and forms and activities. Те разбират, че разнообразието в този материален свят е причина за страдания, затова те искат просто да се освободят от всички тези разнообразни форми и качества. So they strive for liberation from the prison, and that's what they get. They get liberation. И те се стремят към освобождение от затвора и това, което те получават. Те се освобождават. Well, this is part of that Sambandha again. Yes, there is something beyond matter. There is this other spiritual thing. But then the Vedic literature like Bhagavatam and Bhagavad Gita also say that there is Supreme Lord. И това е част от Самбандагьян, от това, че има духовна реалност, различна от материалната. Обаче Бхагаватам и Бхагавад Гита обяснява, че освен това имаме и Върховния Бог. So, when we identify these three things, that is matter, Atma, and Supreme Lord, then we have a complete definition of what is existing, what is real. И когато ние ясно идентифицираме тези три неща, че имаме материя, душа и Върховния Бог, тогава ние имаме съвършено вярна представа за това какво всъщност съществува, какво е реалността. Then we have to set up a hierarchy. Who's supreme? So we say Supreme Lord is supreme entity. Then we have the jiva. Then we have matter. И след това ние трябва да уточним каква е иерархията, кой е върховният от тези три. И правилният отговор е, че върховният е Върховният Бог, след това е дживата и накрая материята. So once we set up this hierarchy of things, then we can define a goal for this jiva. И след като уточним каква е иерархията на тези три неща, тогава може да разберем каква е целта на дживата, на душата. So, the relationship between matter and jiva is that the matter covers the jiva, and this is the cause of his bondage. Отношението между материята и душата е, че материята покрива душата и това е причината за робството на душата. So we have a relationship with matter which is not very good because it causes us bondage, suffering, rebirth, etc. И така ние имаме отношение с материята, което не е много позитивно, защото ни причинява раждане, смърт, страдания и така нататък. We also have another relationship with the Supreme Lord. И ние имаме обаче и друго отношение, отношението ни с Върховния Бог. And the Lord also has a relationship with us and with matter. И Богът също има отношение с нас и с материята.
So, what is the goal? What are we supposed to do? Simply sit in bondage, or should we get out of bondage? What? So, the explanation is, well, we can get out of bondage. That's liberation. Or the alternative is we can establish a relationship with the Lord and get happiness. И какво трябва да правим тогава? Просто да си седим в това състояние на робство или да излезем от него? И има два възможни отговори. Един е да, ние трябва да се освободим, а другият отговор е, ние не само трябва да се освободим, а да установим отношение с Бога. В първи случай ние получаваме освобождение, в втория случай, когато установим отношение с Бога, получаваме щастие. So we try to be happy with a relationship with matter. That's our whole problem here, and that's what is described in this verse. Ние се опитваме да сме щастливи в нашите отношения с материята. И това е целият ни проблем, и това, което се описва в този стих. Why is there attraction between man and woman? Защо има привличане между мъжете и жените? Because a person wants happiness. Защото хората искат щастие. Why we strive to get material objects? Because we want happiness. Защо ние се опитваме, стремим се да получаваме материални обекти? Защото хората искат щастие. Why do we do activities all of our lifetime? Because we want happiness. Защо извършваме толкова дейности през целия си живот? Защото не искаме щастие. But as is explained here, all these attempts they end up in problems. Но както се описва тук, всички тези опити завършват с проблеми. They give us a mixture of happiness and distress, and ultimately they cause bondage and another birth in the material world. Те ни дават такова смесица между щастие и страдание и в крайна сметка резултатът им е много раждане в материалния свят. So, therefore, we can have two different goals. One is, okay, let's get rid of all of this problem of bondage and distress in the material world. Може да имаме две различни цели. Първо, нека да се освободим от всички тези страдания в материалния свят. So then the goal is moksha, liberation. Тогава целта е мокша, освобождение. Or we can choose, okay, we don't like the material world, let's get rid of everything, but let's get happiness. Или ние може да решим, окей, ние не харесваме материалния свят, нека да се освободим от него, но нека заедно с това да получим щастие. So the happiness is fulfilled through the process of bhakti when we attain prema for the Lord. И щастието се постига чрез процеса на бхакти, тогава, когато ние постигнем према към Бога. So this is what the scriptures are telling us, in particularly scriptures like Bhagavad Gita and Bhagavatam, that we should establish a relationship with the Lord, then we can get happiness, which is what we want. И това, което писанията ни казват, че ние трябва да установим отношение с Бога и тогава ние ще получим щастие чрез тези отношения и това е което всъщност ние искаме. So there's some similarity with the happiness in the material world. Има някои общи неща между щастието в материалния свят. The similarity is it is an experience of the atma or the jiva. Приликите са, че това е усещане на атма или на душата на джива. So whether it's material happiness or spiritual happiness, it's an experience of the jiva because he is naturally an experiencer, a bhokta. Бхокта. So, материалното щастие и духовното щастие, и двете са усещане, преживяване на душата, която е преживяващ или бхокта, или наслаждаващ се. And because of that similarity in the material world and the spiritual world, trying to be a bhakta in either case, we'll find similarities in the method also. И понеже има прилики между материалното и духовното щастие, защото тъй като душата е бхокта или наслаждаващ се, затова ние откриваме и прилики в метода за постигане на това щастие. So as we have happiness through a relationship with the Lord in the spiritual world, so in the material we try to get happiness through a relationship between a man and a woman or a friend and a friend, etc. И както в духовния свят ние получаваме щастие от отношенията си с Бога, по същия начин в материалния свят ние се опитваме да извлечем щастие от нашите отношения между мъжете и жените, между приятели. So there's, say, some similarity. Така че може да кажем, че има някаква прилика. But then there's a big difference as well. Но, освен това, има и голяма разлика също. So that is why we hear the relationship between the men and women is condemned. И затова ние... It's condemned as fearful. Затова ние виждаме в този стих, че отношенията, материалните между мъжете и жените са осъдени, те са заклеймени, защото те са... This type of relationship leads to more bondage and more suffering. И
те водят много страх, защото те водят до робство и до страдания. The relationship with the Lord in the spiritual world leads to infinite happiness. Отношенията с Бога в духовния свят водят до безкрайно щастие. So we have kind of a similarity in relationships, but the result is completely different. Така че ние имаме някаква прилика в отношенията, но крайният резултат е напълно противоположен. So why is that? Защо е така? And that is the cause is completely different. Защото причината е напълно различна. The cause of this whole desire for happiness in the material world is caused by ignorance. Защото причината за всички тези желания в материалния свят е всъщност невежество. So in that ignorance, the jiva thinks, I get my happiness for myself. И в това невежество дживата си мисли, аз ще постигна щастие за себе си. And that's how I'll experience happiness. My happiness is happiness. И така ще се наслаждавам, ще бъда щастлив. Моето щастие си е щастие. And the way the Lord makes the arrangement is a little tricky. He plays a trick on us. А начинът, по който Богът е направил аранжимента е малко трики. Той си е направил един такъв трик с нас. He gives us this ahankar, false ego. Той ни е дал това аханкара или фалшивото его. And then the atma thinks he's a material body. А пък атмата, душата си мисли, че той е материалното тяло. And then the material body thinks, I'm getting happiness from different objects in this world. А пък душата си мисли, аз получавам щастие от различните обекти в този материален свят. Which is basically chemical reactions between different elements in the material world that creates the happiness here. Които всъщност са химически реакции между различните елементи в материален свят. Това е това, което поражда така нареченото щастие тук. So scientists can measure your happiness by examining your brain and seeing the chemical reactions in your brain and certain chemicals in certain parts of your brain, then they can see if you're happy or not. И учените, поради тази причина, те могат да преценят, да измерят колко си щастлив, като измерят различната концентрация на различни химикали в различни части на вашия мозък. И така те могат да видят дали си щастлив или не. So it's all chemical reactions, but the reason we call that happiness is because we identify with this body, which is chemicals. Всъщност това са химически реакции, но причината, поради която ние го приемаме за щастие, понеже ние се отъждествяваме с нашето тяло, което е също така купчина от химикали. However, this of course is a false identity. It's not natural for us. Разбира се, това е една фалшива идентичност. Това не е естествено за нас. The natural happiness should be that relationship with the Lord. Естественото щастие трябва да бъде нашата връзка с Бога. But that has to be a different type. Our awareness has to be a little different. Но това отношение трябва да бъде от различен тип. Нашето съзнаване за него трябва да бъде малко по-различно. In that desire for enjoyment, we have to kind of give up the desire for enjoyment. В това желание за наслаждение, ние трябва в известен смисъл да изоставим желанието за наслаждение. So this is the definition of pure bhakti. Anya abhilashita shunya. We should have no desire for ourselves at all, for our happiness. И това е дефиницията на чистата бхакти, аня билашита шуня. Ние трябва да сме напълно лишени от желание за своето собствено щастие. We can have one desire, not other desires. Ние можем да имаме само едно желание, не други желания. What is that desire? Desire to please Krishna. И какво е това желание? Това е желанието да удовлетворим Кришна. So no desire for ourselves that I want my happiness, but desire to give happiness to Krishna. И не трябва да имаме желание за моето егоистично щастие, а желание как да удовлетворя Кришна. So when we get this type of desire, this type of knowledge, this is real knowledge, and we're free from the ignorance. И когато ни получиме този тип желание и този тип знание, това е истинското знание и ние така се освобождаваме от невежеството. And then the result of that is we get our happiness. И резултатът от това е, че ние получаваме нашето щастие. So this is also, we could say, a natural phenomena, a natural logical phenomena. И може да кажем, че това също е един естествен, логичен феномен. In terms of relationship, a relationship can only be pure if we do everything for the other person. Едни отношения могат да бъдат наистина чисти, само ако ние правим всичко, за да удовлетворим другата личност. Immediately we're trying to get something for ourselves, then the relationship is not called love anymore.
Ако ние веднага се опитваме да получим нещо за себе си, тогава тези отношения вече не се наричат любов. And in the material world, no matter how pure we try to make those relationships, it's all based on this desire for our own happiness and our own pleasure. So therefore, ultimately, there's a failure there in material relationships. А в материалния свят, колкото и да се опитваме да направим тези отношения чисти, в крайна сметка те винаги са базирани на желанието за нашето егоистично наслаждение и затова всички тези материални отношения в крайна сметка се провалят. So, our goal should be, once we get a little knowledge from Scripture, is to establish that perfect relationship with the Lord, then we get our happiness. И така че нашата цел трябва да бъде, след като получим малко трансцендентално знание, да установим нашите съвършени отношения с Бога и от тях да получим щастие. So this is the prayojan. The prayojan is prema. Prema means happiness. И това е прайоджана. Прайоджана е према. Према означава щастие. So this is established by the Scripture, and then we need a process to get there. И това е установено от писанията, целта. И ние също имаме нужда от метод как да стигнем до там. We have to do some activity as long as we have this material body to get that goal, prema. Ние трябва да извършим някакви дейности, докато имаме това материално тяло, за да получим нашата цел, която е према. So the direct process is the process of bhakti. Директният процес е процесът на бхакти. So these are the three types of knowledge that are given in the Scripture. Това са трите вида знания, които се дават в писанието. If we can get these conclusions and we accept them, then of course we don't even have to look at the Scripture. Ако ние приемем тези заключения и ако ги разберем и ги приемем, тогава ние дори повече няма нужда да гледаме писанието. But we have to do the practice, that is the bhakti, sadhana bhakti. Но ние трябва да извършваме практиката, което е садхана бхакти. And to understand what sadhana bhakti is properly, then again we have to go to the Scripture. Но за да разберем какво представлява садхана бхакти правилно, значи това, за да стане, ние трябва отново да се консултираме с писанието. And in any case, so we don't get deviated or whatnot, and we get a proper understanding, we have to accept Scripture, and we have to accept devotees who can give us the proper meaning. И за да може да не се отклоним, да почнем да спекулираме, за всеки случай ние трябва да приемем, освен писанията, трябва да приемем и преданите. So in this way, we get out of this problem we have here described in this verse. И по този начин ние разрешаваме този проблем, който е описан тук в този стих. So there is this analogy: the spiritual world, material world is like a reflection. Има тази аналогия, че имаме материален и духовен свят. И материалният свят е като отражение на духовния. And we have like in the banyan tree, and there's the banyan tree, and it's a reflection in the material world. И ние имаме това баняно дърво и неговото отражение е във водата. Това е материалният свят. So in the reflection in the water of the tree is upside down. Отражението на това дърво в водата, отражението е нагоре с корените. So we have spiritual world, and we have happiness and relationships. We got a reflection in this material world, but everything's upside down. И ние имаме духовния свят, имаме щастие в отношенията и имаме отражението на този духовен свят, където всичко е обърнато наопаки. So we have in the material world, we have all these different relationships, and ultimately the strongest relationship is the relationship between the man and the woman, and then this gives the ultimate pleasure and the ultimate pain. В материалния свят ние имаме тези отношения и най-висшият тип отношения е отношението на мъжете и жените, които дават най-висшето удоволствие и също най-голямата болка. So it is the ultimate bondage. И затова тези отношения специално са най-голямото обвързване на робство. And therefore it gets condemned by the Scriptures. Затова те биват заклеймени и осъдени от писанието. But then in the spiritual world, completely opposite. Духовният свят е напълно различен, обратно, точно обратното. Relationship between Krishna and the gopis is the highest relationship. Отношението между Кришна и гопите е най-висшето отношение. So the reason, of course, is because in the spiritual world, no bondage at all. Причината, разбира се, е, че защото в духовния свят няма никакво робство. We're trying to get the greatest happiness in the material world, but it creates the greatest bondage and suffering. But in the spiritual world, there's no such thing as bondage and suffering. Ние в материалния свят се опитваме да получим най-голямото щастие, обаче то резултатът е всъщност най-голямото страдание, а в духовния свят няма страдание, защото просто там няма такива неща като невежество,
състрадание. So that relationship between Krishna and the gopis is the most intense and the highest, and it gives highest bliss. Затова тези отношения между Кришна и гопите са най-силните и най-висшите отношения и те дават най-голямото блаженство. And in the material world, all these things are condemned. The ultimate best thing in the material world is what? Peace. Shanta. В материален свят всички тези неща са осъдени и кое е най-висшето нещо в материален свят? Да имаш мир, спокойствие, шанта. And the spiritual world, lowest rasa. В духовния свят това е най-нисшата раса. So, we get some similarity between the spiritual and the material world because the jiva is involved and the jiva wants relationships, etc. But everything is in the material world is completely contaminated. И ние имаме някакви прилики между духовния и материален свят, защото дживата е замесена и тя винаги търси щастие. Обаче в материален свят всичко е замърсено и опорочено. So in the spiritual world, the jiva could fulfill himself completely as a jiva, a spirit soul. His nature of being a knower and a bhokta and a doer can be completely fulfilled. В духовния свят душата може напълно да изрази, да удовлетвори, да постигне пълно удовлетворение и нейните такива качества на това, че тя е познавач, че тя е извършител, че тя е наслаждаващ се, да бъдат напълно удовлетворени. So everything is in relation to pleasing the Supreme Lord. Всичко това е във връзка с удовлетворяването на Върховния Бог. And through this, the jiva gets his happiness, the jiva gets his complete awareness, the jiva gets his activities, etc. И чрез тази връзка с Бога, дживата получава своето щастие, извършва своите дейности и своето знание. So that is the goal for the jivas in the material world. И това е целта на живота в материалния свят. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. The hierarchy of Bhagavan, Jiva, and Prakriti, material energy, how is it that the material energy, which is in the Jiva, can cover the Jiva? В тази аналогия, по-точно в тази иерархия между Бога, материята и живото същество, материята по принцип е по-ниша от душата, защото тогава материята е способна да покрие душата. So the nature of jiva is to be conscious. Природата на душата е да бъде осъзната. And we have infinite number of jivas, not one. We have one Supreme Lord, but many jivas. И ние имаме безброй много живи същества. Имаме само един Бог, но имаме безброй много живи. And these jivas are dependent on the Lord. They're not all powerful. И душите са зависими от Бога, те не са всемогъщи. But they also are individuals, so they have their own sense of I. Но те също са индивидуалности и затова те имат своето собствено чувство за аз. So they can fall under ignorance. Затова те могат да изпаднат в невежество. They're disguised little particles. Те са описани като малки частички. And the Lord is like the sun. Частички слънчева светлина, а Богът е като слънцето. So in terms of powers and whatever knowledge, etc., they're somewhat different, in spite of the fact that they're conscious and they have some similarity with the Lord. И по отношение на силата на могъществото, те са различни от Бога, въпреки че те имат и някои общи черти с него. So those jivas who are liable to ignorance, they think, I want to enjoy. So they get covered by matter. Тези дживи, които са податливи на невежество, те си мислят, аз искам да се наслаждавам. И тогава те биват покрити от материята. So these are called the jivas in bondage. И тези дживи се наричат дживи в робство. They get ahankara, they get bodies, etc. They get karma in the material world. Те имат аханкара, те имат тяло, имат карма в материалния свят. Those jivas who say, no, I want to give pleasure to the Lord only, then they're the nityasiddhas, spiritual world. Които си казват, не, аз искам просто да създавам удоволствие на Бога. Това са нития силя, вечно освободените души, които нямат никакво робство. So, it's the jiva's decision. В крайна сметка зависи от решението на дживата.
If you want to ignore the Lord, then we're in the material world, covered by it. Ако искаш да игнорираш, да пренебрегнеш Бога, тогава си в материален свят, покрит от материя. If we accept the Lord completely, we're in the spiritual world. Ако напълно приемаме Бога, тогава ние сме в духовен свят. And if we're in the material world and then we decide we want to change our mind a little bit, then the Lord helps us and we do bhakti and we get out and we get the spiritual world. Ако пък сме в материален свят и решим, че искам малко да си променя така решението, тогава Бога ни помага и ние се освобождаваме и отиваме в духовен свят. And then the Lord promises, then it's permanent. You don't come back. И Богът тогава обещава, ако това се случи, тогава това е за винаги, ти повече няма да се вършиш материален свят. So basically it's the free will of the jiva, and if he chooses this, then he gets covered over. Otherwise, he shouldn't have covered over. И в крайна сметка това е свободната воля на дживата. Ако тя реши това, тогава тя бива покрита от материя, въпреки че тя не би трябвало да бъде покрита от материя. So even though he's different from matter, and even though he's covered over by matter, he always remains separate. И въпреки че той е покрит от материя и винаги е различен от нея, живото същество, душата винаги е отделна от материя. Yeah? So in either case, he is eternal, he's always conscious. И във всички случаи той е вечен, душата е вечна и винаги е осъзната. Yeah? So what we call the covering of matter on the jiva is not that his consciousness is destroyed, it may be limited in some degree, that's all. И това, че е покрит от материя, не означава, че съзнанието на душата е унищожено. Просто то е ограничено до известна степен. But the main thing is the ignorance. Но главното нещо е невежеството. Jiva does not have all knowledge, so he can become overcome with ignorance. Дживата не притежава пълното знание, затова тя може да бъде покорена от невежество. And because of that, he gets the material body, he gets the hankara and all these things. И затова тя получава материално тяло, получава ханкара, всички тези неща. Even in that condition, the jiva's consciousness bumps through and he's still conscious as a living entity and he experiences things, etc. И дори в това състояние, съзнанието на душата прониква през тези покривки и то продължава да е осъзнато, да има знание, желание. This is also a type of mercy of the Lord. Това също е един вид милост на Бога. If you want this type of consciousness and joy, you get some type of enjoyment. Ако искаш такъв тип съзнание, тогава можеш да получиш този тип наслаждение, някакъв вид наслаждение. Thank you, Maharaj, for the good lecture. Може ли на части първо? Да. Разбираме, че ние трябва да научим сетивата си и да накараме да променят своя начин на удовлетворение, т.е. да бъдат удовлетворени не от нещата, които правим в материалния свят, а от това да служим на Кришна. We understand that we have to teach our senses to change their source of inspiration, not from the material things, but from spiritual Krishna. Прабхупад ни казва, че не можем да спрем сетивата си, ние трябва да им дадем нещо по-висше като вкус. Prabhupada tells us that we cannot stop our senses, we have to give them something higher as taste. Казва ни, че бхакти е вътрешно, не е външно. And Prabhupada tells us that bhakti is something internal, not external. И обаче, когато Прабхупад ни съветва в своите книги, предано дадените ни съветват, че трябва да продължим да изпълняваме дълга си, като даваме всичко на Кришна и изпълняваме принципите, които са оставени в тези книги. Когато поддържаме тялото си, трябва да е силно, за да може да изпълняваме дълга си. Все пак сетивата са силни и докато ако гладуваме, ако създадем повече на книгите, спрем да изпълняваме дълга си, те отслабват. Но изпълнявайки дълга си, поддържайки си и физиката си, те стават отново по-силни и как да се пазим от тази сетивата, докато не придобием този по-висш вкус. When we are, for example, fasting, then our senses become a little weaker. But when they are stronger, then they create troubles. Although we try to control them, but until we get this higher taste, they seem to continue to create troubles by being attracted to material objects. So what to do until we get this higher taste, how to
control these senses. They seem to be very strong. Well, the bhakti is internal and external. Бхакти е вътрешно, но той е външно също. So the internal aspect starts with shraddha. Вътрешните аспекти започват с шрада. So the jiva has a little inclination for the Lord. Това шрада означава, че дживата, душата има малка склонност към Бога. So then we practice bhakti, we engage the external senses. И тогава ние започваме да практикуваме бхакти, ние ангажираме външните сетива. So the shraddha combined with the external engagements of hearing, chanting, deity worship, etc. starts to produce this bhakti in the jiva. И с тази шрада, комбинирана с външните дейности, като да слушаме, да успяваме да обожаваме божествата и така нататък, тя започва да произвежда продуces бхакти. Започва да произвежда бхакти в душата. In other words, we develop some attraction for the Lord, affection for the Lord. Други думи, какво означава, че произвежда бхакти? Това означава, че ние развиваме любов, привличане към Бога. So that produces the taste. We get a little taste, a little happiness from that. И това нещо точно произвежда този вкус. Ние получаваме малко количество щастие от това нещо. So in the beginning, of course, maybe little, and then our other taste is material things, big И разбира taste. се, в началото този духовен вкус е много малко, а пък материалният вкус е много голям. So we, to some extent, put limitations on this material taste. So we have rules and regulations. И ние трябва по някакъв начин да сложим ограничения на този материален вкус. Затова имаме принципи, които следваме. So we don't completely restrict the senses as they try to do in yoga or jnana, but we put some rules and regulations. You can enjoy, but in this way only, that way only. You can eat, but you have to eat prasadam, things like this. Така че ние не спираме напълно сетивата, както те правят в другите процеси на гьяна и на йога, но ние ги поставяме определени ограничения, като например казваме им, ти можеш да ядеш, но можеш да ядеш по този начин. Ядеш само прасад. Може да правиш това и това, но трябва да го правиш по определен начин. So meanwhile, we're practicing bhakti and the attraction to Krishna increases, the taste increases a little more. Междувременно ние практикуваме бхакти и това означава, че вкусът, привличането към Кришна се увеличава. So as the taste for bhakti increases, this means our idea of giving the enjoyment to Krishna increases. Както нашият вкус към бхакти се увеличава, това също означава, че се увеличава идеята, нашето желание да даваме удоволствие на Кришна. Consequently, our desire to get our own enjoyment will decrease. И следователно, идеята, желанието ние да си доставяме нашето собствено наслаждение ще намалява. So that means that our desire to use our senses for material enjoyment will gradually decrease as our attraction for Krishna increases. Това означава, че нашето желание да използваме сетивата си за материално сетивно наслаждение ще намалява, а нашето желание да служим на Кришна ще се увеличава. So the stage of nishta is described as our attraction for Krishna is greater than our attraction for the Maya thing. So therefore we can practice the bhakti steadily. И нивото на нища се описва като ниво, на което нашето привличане към Кришна вече е по-голямо от нашето привличане към Майя. Затова ние може устойчиво да практикуваме Кришна съзнание. So before that stage, there will be some struggle. Преди това ниво на нища ще има такива борби. Sometimes our engagement for Krishna wins, sometimes our Maya instincts win. В тази война, преди да стигнем до нища, понякога ние ще побеждаваме, нашето привличане към Кришна ще побеждава, понякога нашето привличане към Майя ще побеждава преди нища. So we should try to get to the nishta stage at least. Така че ние трябва поне да стигнем до нивото на нища. So it's a gradual development of that taste. И това е едно постепенно развиване на този вкус. Има ли възможност да чуи за него специално написах за Махарадж? Едно малко да го чуи. Нека да другите въпроси философските и тогава накрая. Добре. Специално за фестивала и за малко. It's not actually a question. He wrote something he would like to. So maybe later after Like the class. earlier.
Моят въпрос е защо хората мислят, че най-голямото благо един вид от Бога е да имат семейство и да се обичат, при положение, че това разбираме тук, че не е така. Why materialistic people think that the greatest good, the greatest mercy of God is to have family and to love each other, if we see that in these verses God himself condemns this idea? Oh, well, we'll find in the Varnashram, Karma, Yoga system, it's encouraged. Family life is also encouraged, even then. Ние откриваме всъщност в Варна Шрама, Карма Канда, писанията, семейният живот е всъщност се окуражава доста. And in the marriage ceremony, one of the prayers is, have 10 sons. И в Вибаха семейната церемония, една от мантрите там е, нека да имаш 10 сина. Blessing, live 100 years, get 10 sons, have prosperity. Тя благослови, нека да живееш 100 години, да имаш 10 синове, да имаш богатство, просперитет. So, this is within, Artha, Dharma, Kama, encouraging people to fulfill their material desires, but with some rules and regulations. Това е в Арта, Дарма и Кама раздела, където хората се окуражават да изпълнят своите материални желания, но с някакви регулации от ведите. So, of course, even in material with non-varnashram system, at least if they're practicing family life, it's better than no family life and try to get your enjoyment that way. Дори материалистично погледнато, по-добре е човек да има семейство и да се опитва да удовлетворява ситуацията, отколкото да го прави без семейство. But the reason that it's attractive for everybody is relationship. Но дълбоката причина, защо това е привлекателно за всички, е отношението. Enjoyment through relationship, that is man and woman, or vatsalya, parents and children. Those two relationships are very strong. Това са отношенията между мъжете и жените или ватсалия между децата и родителите. Това желание е много силно. And then of course we can say instinctual things, survival. You have to survive the species, so therefore we have to have families. От друга страна имаме и това нещо, което е инстинкт. Значи трябва да се продължи рода. Значи, за да може да се продължи човешкия род, ние трябва да имаме семейства. So part of our so-called love and all these things is due to do with, natural instincts. И част от нашата така наречена любов и всички тия романтични неща са всъщност нашите инстинкти да продължиме рода. But the system of Dharma is there to restrict that gradually until it's so purified that we give it all up. Но идеята на Дарма е да рестриктира, да ограничава всичко това, постепенно, докато ние в един момент не го отхвърлим напълно. So therefore the fourth goal of the Varnashram system is moksha. Затова четвъртата цел на Варна Шрама е мокша. So you give up the family. Ти изоставяш семейството. So the word ahamkar, is it ahamkar means something and means... Oh, aham and kara. Aham is the I. You're making you think of I. Huh? So the ahamkara is usually a negative thing for that false ego. But actually you have a ahankara in the Atma itself, in the spiritual world also, because you have a sense of I. But I am the servant of Krishna, so there's nothing wrong with that. But still it's ahankara in one sense. A sense of identity. Aham and kara. Kara means I'm working, I'm doing. Yeah, activity or whatever, or the doer. Просто беше какво означава Ахамкара и Махарадж обясни, че всъщност са две думи. Ахам, аз и кара, което означава дейност. И ние имаме обикновено Ахамкара има негативен смисъл. Това означава в повече случаи материалното, фалшивото его, обаче душата вътрешно си има и чиста духовна идентичност, която аз съм слуга на Кришна.
получаване на свещените писания, бхакти не може да се помочи, а то се получава само от бхакти. Бхакти се получава от бхакти. How would you comment the statement that you cannot develop bhakti just by studying the scriptures, but actually bhakti develops from bhakti? Okay. Well, of course, studying scriptures, bhakti scriptures, is also bhakti instead of Sravana. Разбира се, да изучаваш бхакти и писанията, като Бхагаватам Гита, всъщност това е бхакти. But the idea of bhakti comes from bhakti is to show that bhakti does not come from karma yoga or gyan yoga or astanga yoga or anything in the material world. Смисъл на това, че бхакти идва само от бхакти, е да се установи, че факта, че бхакти идва само, бхакти не може да дойде нито от карма, нито от йога, нито от гяна, може да е само от бхакти. So regular punyas or sattva gun do not produce bhakti. Обикновената пуня или благочестиви дейности или сатва гуна не произвеждат, не дават бхакти. Sattva gun can produce atma gyan. Сатва гуна може да произведе атма гян, знание за душата. And bhakti is beyond the gunas. Но бхакти е отвъд гуните. So no guna can produce, or anything in the gunas can produce bhakti. Нищо в гуните, нито едно нещо, което е вътре в гуните, може да произведе бхакти, което е отвъд гуните. And karma yoga, gyan yoga, and astanga yoga are all in the gunas. Карма йога, гяна йога и штанга йога, всички тези неща са вътре в трите гуни. So then how can bhakti be produced? It has to be from nirguna source. Така че как бхакти може да бъде произведена от тях? Тя трябва да бъде, да дойде от някакъв източник, който е отвъд гуните, ниргуна. So we say bhakti is caused by, or the beginning of bhakti is shraddha. Ние казваме, че началото на бхакти е шрада. Where does shraddha come from? Откъде идва шрада? So it's explained that usually it'll happen through previous accidental bhakti. И се обяснява, че обикновено това се случва чрез предишни случайни дейности на бхакти. For many lifetimes we don't have any faith, so we don't want to associate with devotees, we avoid devotees, everything. But we may get some prasada, we may see the deities of Jagannath or Krishna, we may look at a picture of Krishna in a Bhagavatam book and they're distributing them and thing. That's our Agata Sukriti, which causes a little bit of the soul to get a little bit of faith. За много раждания ние не сме имали никаква вяра, и затова ние сме избягвали преданните, не сме искали да практикуваме Кришна съзнание. Обаче сме се сблъсквали с преданните и виждали сме, получили някой идвал прасадам, или сме видяли муртите на Джаганат на Ратиатра, или сме видяли Бхагаватам, някой на улиците ни е показал снимка на Кришна. И така с течение на много животи сме натрупали достатъчно агята сукрити, за да може да развием шрада. So when that Agata Sukriti increases, life after life after life after life, which is all accidental, of course, so it takes a long time, then it becomes shraddha. И когато тази агата сукрити живот след живот нарасне, защото това е случайно се случва, това е много бавно, тогава ние получаваме шрада. And then when we hear the scripture, we accept it. И когато чуем писанията, тогава ние ги приемаме. And we begin to practice. И ние започваме да ги прилагаме в живота си. So therefore bhakti is the cause of bhakti. Затова в този смисъл бхакти е причината на бхакти. So how did the Agata Sukriti arise? Because of devotees. Как тази агата сукрити се е получила? Заради преданите. So this is the normal way in which bhakti starts. И това е обикновеният начин, нормалният начин, по който бхакти започва. What is samadhi in the Astanga Yoga system? Oh, that's the perfection of that system. Какво е самади в Аштанга йога системата? Това е съвършеният етап на тази система. So I think the second sutra of the Yoga Sutras is the Chitta Vritti Nirodha, to destroy all the functions of material consciousness. И втората сутра на йога сутрите е Чита Врити Нирода, което означава да се унищожат всички функции на материалното съзнание. So that means all functions of mind, intelligence, and false ego stop. Това означава да се спрат всички функции на ума, на интелигентността и на фалшивото его да се спрат. So what's left is Atma is aware of itself. Тогава това, което It's става, not channeled through ahankara and all these things anymore. това, което става е тогава осъзнатостта на душата за самата себе си. Без това да преминава през каналите на ума, на интелигентността и на фалшивото его.
изяде Jiva Smukohoy Nichera Krishna Das Atma realization of itself. Well, could we say I'm aware of myself? That's all. So then it's Atma Gyan only and it becomes Brahman. Не е задължително това да е, това самади да е правилно служене, защото душата може просто да е осъзната сама за себе си и тогава това е просто реализация, нещо като браман реализация. Във връзка с предишния въпрос, по времето на Бог Италия, науката, когато всички били много учени, те знаели всички щастия много добре, дори ще има дала там, и били пълни материалисти и няма ли бхакти. Как може да обясним това? During the time of Lord Chaitanya in Navadvip, there were many people who were very expert in even the Bhakti Shastras like the Bhagavatam, but still they were not devotees. So how to explain that? Oh, well, if they're expert at Bhagavatam, not devotees, this means they're analyzing Bhagavatam according to other principles like Karma Yoga, Jnana Yoga, or Astanga Yoga. Ако те са експертни в Бхагаватам и въпреки това не са предани, това означава, че те анализират и разбират Бхагаватам съгласно други принципи. Принципите на карма йога, на гьяна йога, на штанга йога. So this is possible because Bhagavatam is like Krishna. Това е възможно, защото Бхагаватам е като Кришна. And Krishna, you know, can appear, you can see him with Madhurya Rasa, you can see him with Sakya Rasa, you can see him with Vatsalya Rasa, you can see him with Fear Rasa, all different rasas you can see him in. Кришна как може да го видим чрез Мадури раса, чрез Ватсалия раса, чрез расата на страха, чрез най-различни раси може да бъде виден. So you can see Bhagavatam as Karma Yoga or Jnana Yoga or Astanga Yoga also. И по същия начин Бхагаватам, който не се различава от Кришна, може да бъде видян като карма йога, като аштанга йога, като гьяна йога. So Bhagavatam is described as being like Mohini. Бхагаватам се описва, че е като Мохини. It gives the nectar to the devotees and it hides it from the demons. Мохини дава и Бхагаватам също дава нектара на преданите и го крие нектара от демоните. So when the impersonalists read the Bhagavatam, they come out with a completely impersonal conclusion. Когато имперсоналистите четат Бхагаватам, те правят накрая напълно имперсонално заключение. They'll say the conclusion of Bhagavatam is merge in Brahman. И те казват, заключението на Бхагаватам е да се слееш с Браман. So the Bhagavatam is arranged in such a way you can get so many interpretations out of it, if you so want. Така че Бхагаватам е аранжиран така, че ти можеш да получиш много интерпретации върху Бхагаватам, ако това е това, което искаш. At the same time, if we look at this, reasonably look at the Bhagavatam and see the main purport of it, then we get a completely different conclusion out of devotion. Ако обаче четем Бхагаватам по правилен начин, тогава ще получим заключение като правилно отдаване. But it provides opportunities for people to interpret in their own way if they so desire. Но едновременно с това Бхагаватам дава възможност на хората да го интерпретират по техния си начин, ако това е това, което те искат. So it protects itself from the materialists and the impersonalists. Така че Бхагаватам протектира самия себе си от материалисти, от имперсоналисти. Hare Krishna.